Дец, тук съм. Чакайте малко. Добре, здравейте хора, аз съм Павел Гидиков, ще играм Майнкрафт. Тук това си е мой сървър, само да ви кажа. Макса тук е. В училище съм, той ми направи телефона на нищо. Сега при това парня и стане срамо е. Това е един мой свят, който съм се развил, много е отвратителен. Между другото, тук някакъв циганин. Не, шегувам се. Това е, тук имам някакво кейче, майна, пресича реката, направо кърти от всякъде. Тук като най-големия нуб, тук вижте какво си имам. Честрум, в който във всички честове нямам по нищо. Да, честно казано, искам да ви кажа, че ще снимам и на Clash of Clans. Просто нямам възможност да снимам на Clash of Clans. Обещавам ви, че ще има видео. Отдавното нямаш. Следващия път съм съгласен, ако ми споделиш свестен нет, ще играем по сървър. Абе, мъкни от тук. Не, аз честно думач казвам. Айде бе, извън Балкан махайка. Ти на мен ли говориш, бе, си плюй барното приятел. Ако не толкова ще бъде телефон на Павел. Абе, моят телефон е шит. Аз тук нищо не мога да видя, бе, бай Коля. Добре, хора, ще спръка и докато излезна. До после. И добре, хора, върнах се, сега ще легна да спя и казвам, няма да е дълъг клип. Защото голямото ни свършва след малко. Да. Тия хора са пичове, сигурно ще снимам с тях, само че няма да е много често. Абе, ще сбивай с щилко парнака, разбрай. Ох, затапи го като майна. Кой затапи майна? Значи гъзъл е. Не мога да изкажа. Ти си читвал като луте. Ти си читвал газа ти. Аре, доволен ли си? Капото е, нали виждаш, че има някакъв стол? Да, аз съм читър, хора. Да. Това ще бъде от този клип. Вижте колко риби съм събрал за един ден. А каква е тази? Имах 5 риби балон, само че ги изядох всичките наведнъж и не умрях, като пълния задник. Защото аз съм тук. Аз съм задник номер 1. Виж какво съм направил тук. Чули изкуството! Изкуството ти е задник. Не, моето велико изкуство. Знаете ли, че той се опитва да се каже, че е изоптоен? Вижте, от тук пускам въдцата и от тук взимам въдица и от тук хващам риби балон. Добре, хора, това ще бъде от този клип с тия тъпанари, защото те са толкова злуди, ама толкова злуди. Аре, бай-бай, хора. Да, знам. Аре, бай-бай, хора.